Ще се споразумеят ли за разпределението на силите в регулаторите партиите в сглобката? В каква посока ще се завърти ротацията? Накъде ще потегли САЩ, ако Тръмп отново влезе в Белия дом? В студиото социологът Евелина Славкова от Тренд, бившият ДПС кадър Гюнер Тахир, геополитическият анализатор Ивета Чернева. Гледайте Демокрацията с мен, Марио Гаврилов, защото демокрацията – това си ти.